Здравейте, скъпи бета зрители! Тук се намираме на пътеката между писта Витошко алея и Алекум, за да пресрещам нашия обитател Диана Бързакова, която е подбрана за Member of the Week на блога на Beta House. Диана, защо се чупиш от работа? Нашия обитател Христо Димитров ни каза, че си тук, ние търсихме из цяла София. Имаш ли някакво обяснение? Ето защо се чупи от работа. Добре. Има около 60 см нов сняг. Пухкаво е, бедстваме, прекрасно е. Ще ни кажеш и какво друго правиш, като се чупиш от работа? Други водни спортове, защото това все пак е тип воден спорт. Занимавам се с гмуркане, свободно из куба. Тази година правихме едно състезание също така, по свободно гмуркане. Какво друго? Предимно такива неща. Достатъчно е. А като не бягаш от работа, с какво се занимаваш? Като не бягам от работа, се занимавам с брандинг, визуални стратегии за компании, рекламни кампании и всякакви визуални медиа неща. Супер! Да кажем, февруари месец ще съгласиш ли да направим един скилшеринг в областта, в която ти си експерт? Например, визуална комуникация. Аз съм експерт в много области. Февруари месец е най-добрия сняг в България. Така че скилшеринг, скишеринг. Ти ще се съгласиш ли? Сигурен съм, че доста хора от Beta House ще се съгласят. И като стана въпрос за хората от Beta House, как се отразяват те, как се отразява средата в Beta House и коворкинга като цяло? До преди 5 минути щях да кажа, че имам страхотни приятели, обаче гледай какво става. Намират ме на Витоша. Добре, нека само покажем виновника, заради когото намерихме Диана. Това беше всичко от нас тук, от пътеката между Алеко и Оле, скъпи бета зрители. Ще се видим следващата седмица. Аз ще си намеря по-тайна гора.